Добро утро с посветил нас малко след 8 сутринта. Отварят дискотеки и барове от нас. Те ще могат да използват не повече от 50% от капацитета им, съгласно заповедта на здравния министър в оставка, професор Костадин Ангелов. Това е поредна стъпка към разхлабване на мерките, които бяха наложени заради пандемията. Това, че бяха разрешени посещенията в игралните зали и казина при използване на не повече от 50% от капацитета им. Отпаднаха и ограниченията за работа на обектите, разположени в търговските центрове. В София от днес пътниците отново ще могат да си купуват билети от водачите на превозни средства в градския транспорт. Вече е разрешено и първата врата на превозните средства да бъде отварена на спирките, за да може да се използва от пътниците за слизане и качване. От тази вечер Турция въвежда пълна национална карантина. Заради влошената епидемична обстановка мерките ще са в сила за 3 седмици. С изключение на някои професии, като лекари, полицаи и журналисти, работата се преустановява или преминава към дистанционен режим. Хранителните магазини ще бъдат отворени от 10 сутринта до 17 часа и ще бъдат затворени в неделя. Кафенетата и ресторантите ще предлагат само доставка по домовете. Общественият транспорт ще работи с 50% от капацитета си. Затварят всички учебни заведения, но хотелите ще работят. От наложените ограничения са освободени чуждестранните туристи. За преминаване транзит през Турция ще се изисква отрицателен PCR тест не по-стар от 72 часа. Отвъд океана Джо Байден отбеляза първите 100 дни от управлението си със реч пред двете камери на Конгреса. Битката с COVID-19 беше една от засегнатите теми, като президентът на Съединените американски щати заяви, че предстои още много работа. Той изтъкна, че правителството му полага усилия за връщане на доверието в демокрацията и показва, че може да постига резултати. Нарече штурма в Капитолия през месец януари като най-лошата атака срещу американската демокрация от гражданската война. Джо Байден заяви още, че не се стреми към ескалация на напрежението с Русия, но предупреди, че Москва трябва да носи отговорност за своите действия. За първи път по време на реч на американски президент зад него седяха две жени – вице-президентът Камала Харис и председателят на Камерата на представителите Нанси Пелоси. И за финал на емисията на днешния ден херцозите на Кембридж празнуват 10 години от сватбата си. Принц Уилям и Кейт сключиха брак на 29 април 2011 година в Уестминстърското абатство. Събитието е наблюдавано от над 2 милиарда зрители по света, а повече от 1 милион души изпълват улиците на Лондон. Двамата имат 3 деца – Джордж, Шарлот и Луи. Принц Уилям е вторият наследник на короната след баща си принц Чарлз. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва и Христина Христова. Сега обаче прогнозата за времето с Павлета Терзийска.